Господин Кушев, честита победа. Вашето виждане за този матч. Моето виждане е такова. Като цяло сме доволни от трите точки, много важни три точки за нас. Влязохме не така концентрирани в матча и затова така се развиха нещата. Вкараха ни гол. И хубавото е след това, че реагирахме бързо. Всички така имаха желание и карахме после три гола. Може би не е радващо така за вас като тренерски екип, че Славия започва да бележи положението, което създава. Днес отново имаше пропуски, но все пак три от положението влезнаха. Имаше, да. Имахме много така положение. Радостно е, че карахме три гола, изпуснахме доспа, но ако продължава така момчета, ще се дават резултати и смисъл ще караме повече гола. Натрупали отбора необходимото самочувствие, тъй като предстои много тежък матч на Гиран срещу Левски, да излезете и да се борите за нещо повече? Мисля, че да. Двете победи, които постигнахме, мисля, че така ще имат самочувствие. Но това са най-хубавите мачове с Левски, така че ние се надяваме да покажем нашата игра и да играем добре. Очакваните пълни трибуни на Гирена така дават ли така, малко повече увереност на отбора, че все пак си играе пред пълни трибуни, докато тук не е точно така? Мисля, че да. В смисъл и аз съм играл футбол, когато играеш пред пълни трибуни е съвсем друго, така че това ще бъде още един стимул за нас. Какво трябва да направите вие като треньорско ръководство, за да в предстоящия матч да влезете концентрирани от първата минута, а не както днес? Ами трябва да успокоиме първо отбора, да знаят, че първо трябва да показваме нашата игра, да не се съобразяваме с противника, а резултатите ще се дойдат. Тежат ли очакванията към Славия, тъй като откакто е този формат, белите за пръв път се представят толкова добре и са в този рунд с шестицата? Ами, ние искаме да сме в първата шестица, предстоят ни доста тежки мачове с преки конкуренти. Ще се бориме до края. Това ли е всъщност целта, да сте в първата шестица или може би през втората осмица пък по-лесно може да се стигне до Лига Европа, да кажем, през седмото място и Бараш? Да, има ли. Това просто ние така гледаме матч за матч, гледаме да налагаме моите футболисти и така. Пак казвам, желание имаме да сме в първата шестица, защото е по-престижно. Но по-скоро целите са ние това да налагаме моите футболисти и гледаме нашата игра. Днес и Филип Кръстев кара гол, млад ваш футболист. Да, сега го казах. Нашата цел е това. Ние гледаме да изграждаме футболисти, които да играят в първи отбор и да бъдат продадени.